Ето как да реши да вечеря Явор днес, след като пищя в столчето и отказа да стои в него. Успя да си събори от масата една кутия с ябълки и краставици. Намери си филийка хляб. Седна на пода и започна сладко да млещи. Ето Явор как иската докопа фотоапарата на мама.